Когато имате нужда от придвижване на машината от и до депото, високоскоростната машина 424 е отговора. Развиваща скорост до 16 км в час, отпада нуждата от скъпите и отнемащи време превозни средства за транспортиране на почистващите машини. 424 достига бързо указаното място за почистване. В момента, в който пристигне на мястото, четките започват да работят. Машината се премества от едно място на друго за нула време. С компактните си размери, маневреност и максимално развиваща скорост, с 424HS се придвижва в задръстванията по-бързо от кола или камион. Само с натискането на един бутон от режим на придвижване, машината се включва в режим на метене. Високоскоростната 424 е много функционална и бърза. Тя почиства канавките толкова бързо и добре, както почиства и тротуарите. Прикачената кабина към подплатената седалка позволява работата с 424HS да е удобна при всякакви климатични условия. Когато зоната за почистване стане много натоварена, кабината заедно с седалката могат да бъдат свалени за броени минути. И така 424 се превръща в стандартна метачна машина с пешеходно управление. Новата 424 Green Machine е приветлива както преди. Тя може да работи и при слънце и при дъжд, без да обезпокоява минувачите и все пак да осигурява продуктивност при различни климатични условия. Просторното задно отделение на седалката лесно прибира 3 пълни с отпадъци торби. Операторите могат да приберат торбите и така отпада нуждата от допълнителна кола, която да събира останалите торби с отпадъци след края на почистващата смяна. 424 се предлага в две версии – стандартният 424TR и високоскоростният 424HS. Високоскоростната 424 Green Machine комбинира бързо транзитно придвижване с високоскоростно метене. С 424 Green Machine не се губи време за товарене и разтоварване на метачните машини от транспортиращите ги каравани и ремаркета. Това е вече минало. В резултат на отпадане на нуждите от допълнително транспортиране и опростяване на операциите по почистване се спестяват голяма част от разходите. Тази машина предлага оптимален комфорт и сигурност на оператора, така че вашият екип да работи към оптимизиране на ефективността си през цялата година. И така, когато многофункционалността, високата продуктивност и ефикасност има значение, отговорът е високоскоростната 424 Green Machine.